Здравейте, здравейте на всички. Днес ще ви покажа за всички вас. Това е алоe барбаденсис. Виждате го, изрязала съм го над 20 см, което означава, че е над 3 годишно. Виждате го колко гел има. Значи потопила съм тук в вода тези, които съм ги изрязала, тези, които са откъснати добре. Ето, за да не се окислява, стои така. Когато влиза в контакт с въздуха, то се окислява, пожълтява. Това жълтото не трябва да го има. Така, докато работите бързо и си извличате сока от портокал пресен. Аз имам портокали и мандаринки. Виждате, около 350-400 мл са достатъчни за една доза, която ще направя. И тук имам колко листа, сега ще ги изброя, ще ги сложа всичките. 2, 3, 4, 6, 8, 10 голями, около 15 листа, 16, ще ги сложа всичките. Значи виждате, изрязват се бодличките, най-внимателно, работите по най-бързия начин. Дължината на листото го разцепвате на две, виждате го гела, ето го, премахвате с финно ножче, виждате как се премахва. Корите, не ги изхвърляте, казал съм, направете си тор или си ги съхранявате за компреси, кашичка може да си направите, да си правите крем за ръце, за кожа, за всичко. Ето, премахвам ципата по този начин за всички, които не са виждали моите видеа за приготвяне на лечебното. Това е арборсент и другото е барбаденсис. Това, което е в розетка, прибрано с много дебели листа. Виждате? Така, извличате алоето по най-бързия начин, след което го слагате в блендера и го смилате. Значи най-добре се усвоява с витамин С. За тези, които смятат, че не могат да пият сладко, но той така се усвоява най-добре, могат да го добавят към вода. Вътре слагате водата, преварена или минерална, и тогава извличате гела по най-бързия начин, след което разбивате на пяна. Държите в тъмна бутилка или бурканче, което увивате с таниол, в хладилника, слагате надпис и от днешна дата 14 дни. След 14 дни просто трябва да го изхвърлите или просто да го ползвате за коса, за кожа, за външно. За вътрешно той вече не е полезен. Ето сега, понеже е зимен период, той е много хубав, в смисъл гелът му е пълен. Отделя се по-лесно. Но пак ви казвам, държа го, виждате, не трябва да се окислява. Когато стоим дълго време, той започва да се окислява. Тази част трябва да отрежете, примерно, ако се е окислила. В мой случай не е. Така се работи. Виждате как се премахват. Това е. Няма никаква философия. За една доза, смятам, че ще ми стигнат. Вие може да сложите 10 листа на 300 мл вода или портокалов сок. Пак казвам, за мен най-сполучливата рецепта до сега, която съм правила, е с портокалов сок. Портокал, мандарина, правила съм с праскови, с кайсии, с пъпеши, но това е най-сполучливата рецепта и най-добре се усвоява витамин С и ползите и свойствата от алоето. Значи алоина, отровното нещо, което е частта, е в кората и затова не трябва да се приема вътрешно. За външно ползване може, казах ви, да си правите при отоци на очите, замразявате си, слагате си върху клепачите, върху отока, където имате, и ползвате по няколко пъти, докато се извлече самия гел или ви приключи, т.е. изцеди се. Когато го ползвате външно за очи, за лице, за ногти, ето виждате, мога да го използвам за ръцете, абсолютно за всичко. Това е, значи разбрахте, 10 листа, 300 мл портокалов сок. Пиете сутрин, обед и вечер по една супена лъжица първите 2 седмици, за тези, които започват първоначало. След това увеличавате дозата, докато стигнете до 100 мл, 3 пъти дневно, значи 300 мл. Благодаря ви, хубав ден!